Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм Лилия Вълкова, вие сте с обновеното предаване на телевизия Шумен «Здраве за всеки». В сезона на вирусите, естествено, ще ви запознаеме с начина да се предпазите или как по-леко да изкарате заболяването. Ще можете да видите кои са интересните билки и как може да ги прилагате, за да подкрепите здравето си и своя имунитет, както и новата ни рубрика, рубриката на Ара, в която ще говорим как да се грижим за домашните си любимци правилно. Доктор Чулаков от Регионалната здравна инспекция вече съобщиха, че се е повишила заболеваемостта с настинки, вируси. Все още нямаме грип за радост, но и тази вълна се очаква и то вече в края на ноември да достигне до България. Каква е ситуацията във вашата практика с тези пациенти? Има ли, наистина, забелязвате ли повишена заболеваемост? При мен в моята практика аз не забелязвам такъв процес. Вярно е, че има едни есенни развиждвания на вирусни заболявания, но това не е грип. Очакваме грипа някъде в края на октомври, началото на ноември и след началото на ноември. А как може не специалистът да ги разграничи тези две заболявания? Как трябва да действаме в ситуация такава и кога трябва да търсим лекарска помощ? Грип в превод означава сграбчвам за гушата, стягам. Това е едно тежко усещане за пациента, свързано с тотална разнебитеност, абсолютно тотална слабост, висока температура, болки и сухота в гърлото, болки по мускулите и, дето се казва, стига се до една пълна прострация. Това е клиничната картина на грип. Ако това нещо се случи, разбира се, РЗИ най-вероятно ще обяви повишена заболеваемост, ще се стигне и до повишена обращаемост. Съветвам всички наши зрители и наши пациенти да се обърнат към лекар, а да не прибягват до самолечение. Защото грипа е едно сериозно заболяване, което някой си път при хора, които са с отслабена имунна система, свързана с възрастта, деца или с съпътстващи заболявания, може да донесе до генерализирано поражение и то много бързо, в рамките на 24-48 часа. Имали сме в предишните случаи смъртни такива моменти. За съжаление, дано да няма и да в бъдеще такива, но сме имали в близкото минало до 4-5 години назад и подобни хора, които неглижират състоянието си и в рамките на около 24 до 72 часа са стигнали до смърт. За съжаление, единични случаи имаше такива. Какво трябва да правим, когато е вирус? Как да го разпознаем? Ами току-що казах. Виждате ли, че имате запушен нос, гърло, тежка симптоматика с тотална слабост, болки по мускули, постави, висока температура, не поддава се на лечение с обикновените температуропонижаващи средства, моля ви, обърнете се към вашия семейен лекар. Ако той е в невъзможност да ви приеме, може да отидете платено и при друг лекар, не е задължително само при семейния, но задължително се обърнете към медицинска помощ. Една настинка, сега ще започнат настинките, вече преживяваме една студена вълна. Как да процедираме при настинка? Трябва ли да търсим отново лекарска помощ или можем да си помагаме сами вкъщи? В моето детство ни лекуваха с греено вино и с малко стрит черен пипер вътре. За съжаление в момента повечето от лекарите наблягаме на антибиотиците, това не е много полезно. Ако имаме близък контрол върху пациента, в смисъл познат човек, който е бил здрав до момента, едно дете не е боледувало или възрастен човек, или човек в по-млада възраст, който го познаваме не е боледувал, можем да си позволим симптоматично без антибиотично лечение, което е по-правилно. Разбира се, тук има и възможност да се включат имуностимулиращи средства, които повишават имунитета и неспецифичната резистентност на епитела на горните дихателни пътища. Има такива механизми, има такива лекарства. Достъпни са, не са скъпи. Може би е уместно сега към настоящия момент да се отпочнат такива схеми на лечение, за да можем подготвени с повишени имунни сили, с едно по-балансирано и по-разнообразно хранене, включващо повече плодове, повече млечни продукти, повече така селско произведени меса, а не произведени и продавани в ферми, които са наблъскани с хормони. Така че мисля, че повишавайки нашия имунитет, ние ще срещнем заболяването подобаващо и ще имаме една голяма имунна сила да не се разболеем или да прекараме, ако въпреки всичко се разболеем, много леко съответното заболяване.
Какво ще ни посъветвате във връзка с ваксините? Доколко са удачни, за кого са удачни? И вече специалистите изразиха мнение, че тази година очакваме два нови вируса за България, сравнително непознати, особено Мичиган, Хонг-Конг сме имали и други години. Доколко вакцинирането е удачно в случая? Нека да кажем следното. Има една голяма организация, която се нарича Световна здравна организация, и към нея има един национален, междунационален комитет за прогнозиране на съответното заболяване година за година от съответните вируси на грипа. Тази година са тия, които споменахте. Миналата година са били други. Прогнозите на тези хора, това са учени, медицински учени, са за тази година такива. Ако ме питате мен, има различни ваксини, но първо искам да кажа, че ваксината не е панацея. Ваксината е опит на човека да изхитри болестта, да повиши имунния отговор на организма, да повиши имунитета, така щото при един сблъсък или контакт на неговия организъм с бъдещият уличен щам на вируса, да се срещне един отпор от имунния отговор и, както казах, да преболедува или лекичко, ако се разболее, или просто да не прехване болестта. Това е смисълът на вакцинацията. Подобен тип ваксини са в тъй нареченият препоръчителен списък. Те не са задължителни и всеки сам взема решението дали да се имунизира. Нашето препоръка е, че на имунизация е хубаво да подлежат хора, които са в следните групови диапазони. Това са възрастни хора над 65 години, това са хора от всякакви възрасти с най-различни заболявания, особено диабет, хронични сърдечно-съдови заболявания, прекарали мозъчно-съдова болест, инсултите. Това са хора, които имат хронични обострени белодробни болести, ХОББ или проблеми с белия дроб, бронхиални астми. Това са деца, които са малко по-големички след 2 години, да кажем, нагоре, защото тия на практика боледуват по-честичко от такива тежки вирусни заболявания. Разбира се, това е препоръчително, не е задължително. От групата на ваксините има два вида ваксини. Няма да коментирам имена, защото става неподходяща търговска реклама, но два типа ваксини. Единият тип ваксини са двукомпонентни, т.е. ваксината имунизира срещу два щама вируси, и другия тип ваксина е 4-компонентна, която имунизира срещу 4 типа или групи видови грипни вируси. Аз в моята практика препоръчвам 4-компонентната. Тя е на стойност в аптечна цена някъде между 18 и около 19 лева. Малко по-скъпичка е с 4-5 лева от другата, но защо се казва прогноза на медицинските учени? Защото тя може да се сбъдни, може и да не се сбъдни. По-добре е се имунизираш с 4, отколкото с двукомпонентната, защото шанса да улучиш бъдещата грипна вълна е малко по-голям. Така, по отношение на тези вируси, тези ваксини, те дават имунитет за една година. Тоест, краткосрочен имунитет, не траен, затова се правят при желание всяка година. Разбира се, година за година трябва ние все пак да се съобразиме с прогнозите, които ги дава Световната здравна организация чрез Междунационалният институт по вакцинационна прогностика. Много от хората се боят от вакцинирането заради странични ефекти. Доколко може да бъде вредна една вакцина? Тя не е безвредна. Нито една вакцина не е безвредна. Да, включително и тия, които са в задължителния календар. Да, действително има понякога странични ефекти, да кажем на 100 000 1-2 реагират по този начин, но все пак забележете цифрата 100 000 човека. Второто, което е, затова казваме, че те са препоръчителния списък и всеки сам се взема решението. Сега в края на краищата ние не може да задължим хората да се сложат ваксина против грип. Това всеки сам го решава. Ние даваме препоръки, ние даваме съвети, но не може да задължим никого. Доктор Чулаков, казахте, че много се работи сега по повишаване имунитета. Това е от няколко години. Има различни медикаменти за тази цел. Някои са чисто химически, но все по-често вашите колеги се обръщат към чисто билковите екстракти. Какво ще ни кажете за алтернативната медицина? Доколко е удачна? Когато говорим за повишаване на имунитета, трябва да знаем, че 80% от борбата за повишаване на имунитета, това е овладяването на стреса в човека.
Тогава, когато имаме хроничен, тежък ежедневен стрес, няма как, ако ще и с 5 кофе медикаменти да вдигнем имунитета. Човека трябва да намери своето душевно равновесие и да намери възможност да контролира ежедневния стрес по някакъв начин. Това е трудна борба. Много трудна, но има способи, има възможности. И преди всичко ключът за разковничето за борбата с стреса се крие във всеки един човек, в неговия характер и в неговият конституционален фон на нервен прак на реакция. Това е генетично зададено в отделните фамилии хора и затова ние представляваме и по този начин различни хора. Ние приличаме един, ние сме от един народ, но сме различни хора. Второто нещо, което е, ние лекарите, да, подкрепяме, какво значи алтернативна медицина? Може би нашата медицина, свързана с хапчета, алтернативна, защото истинската медицина е била във времето дълги години, стотици хиляди години е била билкова медицина. Така че, може би, алтернативна е нашата съвременна медицина, а не истинската, която е билковата. Сега, по отношение, това е в рамките на шегата, по отношение на медицината, свързана с билкови медикаменти, има няколко особености. Първо, кой е прави? Кой е препоръчва? Той е достатъчно квалифициран и обучен кадър ли? Къде му са квалификациите? Това не е някакъв селски знахар, който от тук, от там, от баба си чул от юно и все пак трябва да са обучени хора. Второ, какви медикаменти препоръчва? Защото откъде са билките, ами ако са от някой район, свързан с повишено радиационно облъчване. Вие знаете, че ние тук бяхме доста облъчени от трагедията в Чернобил. Все още тия ефекти не са отзвучали. Да си спомним, че разпада, полуразпада, времето за полуразпад на цезия, който е най-опасният такъв, нали, елемент, е 150 години. А стронция е 300 години. Значи ние в момента, в нашата природа, имаме натрупани нива на такива радиоактивни елементи и мисля, че не е отпаднала опасността чрез билките да влязат в нас и да повредим и без това облаченото и повредено се здраве. Вижте, и второто, което е, това вече ще коментираме така малко по-глобално. Нека си дадем така ясна представа какво едим. Нашата храна не е чиста. Нашата храна е промишлено подготвена от Европейски съюз като второ качество хора да консумираме такава храна. Нашата храна е натъпкана с много ета, с много неща, които и продукти, които не са допустими в нормалната система, свързана с проследяване на държавния стандарт на хранителните продукти. За това не се говори, защото ще се нарушат много търговски интереси. Какъв въздух дишаме? Той също не е много чист. Каква вода пиеме? Може би това е една от най-скъпите води в Шумен, в България, която ние в Шуменска област употребяваме, но тя не става за пиене. Затова хората са принудени почти постоянно да пият минерална или да точат от тук, от там, от някакви извори със съмнителен происход, съответната вода и да се троят допълнително. Куп неща трябва да се решат вече на държавно ниво, свързано с храната, с качеството, с държавния стандарт, с проследяването, за да можем ние да говорим за един естествен добър имунитет, свързан сред хора, които използват добро балансирано хранене, базирано на екологично произведени продукти. Това е изключително важен елемент, защото ние в нашата практика, да, наистина лекуваме повече с хапчета и химия, но ние срещаме хора, които са химически обработени в последните 70 години, свързано с урбанизирането на населението и с навлизането на много голяма промишленост в целия нашия живот и цялата този процес на глобализация. Така или иначе, ние сме една жертва, включително не засягам уместно и въпроса за ГМО-тата, защото ГМО-тата, знаете, че има държавна политика да не се допускат в Република България, но аз съм сигурен, че ние употребяваме такива през Европейски съюз. Така че комплексни са причините. Ние са свързани само с приемането на 2-3 билкови медикамента. Колко години се занимавате с билки? Може да се каже от 10-на години, но аз съм се любител още много с малка, те да се каже след завършването. Любител в смисъл такъв, че си беряхме за нас си билки, без да ги предлагам на пазар. Да, и мъжа ми
ги познава и той бере. А чайчета пиете, вероятно, доста често? Непрекъснато. Чайове пием и такива, наши билки. Редовно кантарион, бял равнец, мента, много видови чайове. Има ли някакъв порядък, по който се смесват билките, или могат... Можеш да си ги нарежеш и да си ги смесваш, който както иска. Да ги смеси, може отделно да си ги пи. Полезни са много. Значи хората, ако знаят колко са полезни, то непрекъснато се тръбят и по интернет, навсякъде. За всяка билка почти може да си ги намериш там, да си ги извадиш, кое за какво е. Виждам, че днес предлагате черен бъс. Той е изключително актуален напоследък, като много мощен имуностимулатор. Вие какво ще ни кажете за черния бъс? Кога се бере? Къде го берете? Значи, черния бъс е много полезен. Говорят много по интернет за имунната система. Предимно правят от него сок. Сокът се приготвя 1 кг зърна, озърнен бъс, с 1 кг захар или мед. Някой, даже по-полезно е мед. Се наръсва така ред сантиметър бъс, сантиметър захар, догоре в стъклен съд, седи 20 дена, после се прецежда и се слага в хладилник, в стъклен пак съд, без консерванти, и на ден по една, по две супени лъжици може, той не е отровен. И така е много добър за имунната система и за всички болести. Подсилва организъма с една обща приказка. А кога се бере и вие къде го берете? Бере се в зряло, да озрее хубаво, защото все още има и зелен. Сланите, докато паднат, се бере, после вече го осланява сланата и не е толкова полезен. Вие къде го намирате този бъс? Избирате ли местото, откъдето го берете? Ами, по нивите по-добре. Да е някъде, където ден не е около пътя. Пътя е прашно, от газови... На чисти места, където няма път, защото даже се говори да е чист, без да се мие, да се нарони и да се нараси с захар. По-добре, така, чистичко, след дъжд, набран, изобщо да е чист, да свети. Ето както виждате, бъза е съвсем, съвсем чистичък отгоре, не е по пътя бран. Край нивите, аз си бъбера, край нашата нива си има бъс. Какво ще посъветвате нашите зрители, за да бъдат здрави? Какво така може да им помогне в здравето? Ами, да се направят, си още има бъс. Още има и преминал, има и който в момента е хубав, да се направят и да пият редовно от него. Много е полезно. Няма да има грип, така... Съм чувала даже хора, които са правили и са пили, нито грип ги хваща, ни хреми, изобщо доволни са много. Вие сте с рубриката на Ара. Днес ще ви запознаем с нещо изключително важно и интересно. Например, може ли едно единствено хапче да ни спаси от 216 болести? Оказва се, че може. Вижте. Доктор Атанасов, в предварителния ни разговор споменахте, че е много важно обезпаразитяването на домашните любимци. Говорим за вътрешни паразити днес конкретно. Защо е толкова важно и как трябва да бъде правено? На колко време специалистите трябва да го прави? Малко повече съвети в тази посока. Обезпаразитяването на домашните любимци е изключително важно, тъй като листите и тените, които
са в домашните любимци, заразяват и хората. Те са зоонози, така наречените, които са общи паразити за децата, възрастните и животните. За животни не е толкова опасно, но за хората е изключително опасно, затова 12 пъти в годината трябва да се обезпаразитява вътрешно. Кученцето или котето, външно обезпаразитяване също трябва да се провежда, то е по-рядко, тъй като тези бълхи принасят много болести също, както от домашен любимец на домашен любимец, така и на хората, правят алергии, а от кърлежи, знаете, че немалко хора се лекуват, тъй умират от кърлежи. И като се има на предвид, че град Шумен е едно от челните места в Европейския съюз по заболеваемост от кучкатиния, в нашата МБАЛ за 10 години има оперирани 217 човека. А България на първо място по заболеваемост от кучешкатения, така че проблемът е особено така важен и сложен, той е решим, но разбира се с намесата на специалистите, съзнателната намеса на властта, защото само специалистите не са достатъчни, тук трябва и да се намеси и законодателната власт. Нали? От гледна точка на това, не само да се принудят и изнудят хората, но и да им се обясни полезното значение на обезпаразитяването. За здравето на хората, защото това е изключително, нали, кучетата и домашните любимци са понякога и здравен проблем. Така, друго какво да ви кажа за обезпаразитяването, значи освен вътрешното поемане на хапчетата, трябва да се прави и едно къпане на животното, тъй като козината е също опаразитена. Та има и чица, които, примерно казвам, се изяждат от блохите, през тях минава цикъла, след това се облизват от кучетата и те се само заразяват. От този, между другото, значи има 12 вида тени, от които само две са патологични за хората, нали? Но останалите си ги имат домашните любимци, в случая кучета. На колко време трябва да бъдат къпани кученцата, а котетата как пък да бъдат обработвани? Желателно е с... нали, кучетата имат по-нежна кожа даже от хората, тъй като шампуаните им изгарят кожата и не понасят много-много къпани, даже с каквито и да е шампуани. Установено е, че не може повече от един месец. Но е хубаво да бъде синхронно с обезпаразитяването. Вътрешното обезпаразитяване. Когато се направи вътрешно обезпаразитяване, няколко дена след това е хубаво да се слее кучето, се сми, за да знаем, че сме свършили работа както трябва и напълно. Трябва ли да спазва някаква диета след обезпаразитяването? Нагладно ли трябва да стане? Значи, това е едно такова задължително условие, както при хората, така и при животните. Добре е да има едно профилактично гладуване около 3-4 часа, след хапчето пак 3-4 часа, или събирате едно 7-8 часа, което нищо не е за кучето, за да може да се спаси правилното безпаразитяване. Но най-важното е 12 пъти в годината. Има медикаменти, при които не се изисква, но те са по-скъпи, нали, такава диета, но те са по-скъпи, има и български, хубави, ефтини, едно хапченце е 1 лев, добре се поставя от специалиста за 10 кг тегло, казах, 1 лев, добре се поставя от специалист, защото то може да изплюи, да го повърне. Човека, който притежава домашния любимец, не е длъжен да знае всичко от ветеринарната медицина, зато е хубаво и препоръчително да го направи някой специалист. Но има вече стопани, които дълги години си отглеждали кучета и като видят един-два пъти как става, започват и те да го правят по правилния начин. Това беше всичко от нас в това издание. Очаквайте ни и следващата седмица. До нови срещи, а вие останете с програмата на телевизия Шумен.